всички, аз съм Криси и тук с мен са Криси БГ, Геча 23 и Скумера. Днес снимаме на четвъртото епизод си, този път ще е фън, защото сме 4 и няма... И добра новина, аз съм жена! Капето с тука, бе, капето с тука, аз съм... На YouTube, че аз съм жена, бе! Да, той Геша 23 е жена. Геша 23 е жена. Официално? Кристо БГ е самята. Нико Геймс, даже не го знам, кажете му да се маха, защото снимаме клип. Неко геймър. О, кравичка. Кажи му, че го баниш, ако не се махи от така. Да, Скумера очевидно е админа. Ви първия клип още видяхте, като му съм азник. Беше ли Жоро чекията? Да, Жоро чекията. Да, добре. Сега кажи... Жиговете панара, доле не са махали. На YouTube. Кажете хай на YouTube. Няма! То сме написано. Жоро кирката. Да. Добре, явно някой не иска. Какво да приемам, бе? Какво ще правим сега? Се правим на жени? Не, някакъв фън ще бъде. Какво ще направим? Кажете, дайте идея. Не може да билдваме нищо, защото нямаме материали. Нищо, Скумера ще ни ги осигури. Ама... трябва да измислим. Цунке, тя напиши нещо. Пиши нещо в чата. Бомба, кой ти горе, бе? Гъс! Не искам никъде да ми е най-голямата кифа, напиши никъде да ми е най-голямата кифа, нещо от този сорт. Абе, чакай. Такова. Направи ма уж съм ранг ютубър. Не дей да направиш на ранг О, ютубър. яко! Аз съм балванга, дай сега предсказваме бъдеще. Не дей да ме направи. Днеска ще кажем как Мъкни, бе, 2002... мъкни. Направи ма на ранг ютубър. Не че съм ранг, ами просто ника ми е такъв. Да, бе, добре. Да. Ютубър, Касей. Днеска ще предскажем бъдещето на Касей 2002. Предсказвам как той ми дължи вече сигурно около 100 000. Защо? Ще ми ги върне в скоро време. Защото всичко това тук, което виждаме, съм го направил аз. Не той. Хора, Вява. на този клип искам специално да коментирате дали нашия тим ви харесва и дали искате да снимаме следващите клипове и е много възможно, ако тя Explosive Unicorn се съгласи да снима с нас, да снимаме... Тя няма ти прости, бе, ти размисля. То не е за мен. Аз си без О, чакай, кажи също. Аз си без той се нервирам. Да напишат в коментарите къв да бъда жена или мъж. Добре, Криси Скумер, според вас какъв е той? Жена или мъж? Жена? Не, чай са. Аз съм жена, бе. Криси ти? Не знам. Аз съм жена, бе! Как може да ме познат? Аз съм най-голямата жена. Да ми плюна. Значи. Всеки ни каже, че жена и те веднага ще го осъдят. Тук има една кифа азианкет. Така. Един човек, който ме познава добре, бе. Ами случайно съм 2 години с теб в едно даскало. Си казваш Константинопол. Аз съм Константинопол, задни грозен. Направи го ден. Не, вече е по-епично. Е по-яко. Сега ще паузираме клипа за малко, докато се разберем. Чакай само. Задара хора! Върнахме се. И ми бъгна. Да ива. Бого е. Извинете за нецензурните думи. Тъй разбрахме се. Значи Скумера вече не е Жоро кирката, ми е Жоро... Ко беше? О, яко. Жоро пачата. Не искам Жоро кифлата, искам Жоро кифлата. Азианки, ти къв сега напиши нещо. Точно да искам Жоро кифлата. Ти си Жоро Рома, идеално. Жоро Рома. Тъмън за него. Циганина. Перфекто.
Или Жоро нигата и без това съм черен, вижте ми скина ми е много черен, така че... Ай да Ти кажем опънеме по като дърт. ай да кажем на 3 фрикин нига. Ко? Не. Фрикин нига, защото там... По дяволите, да еба снима да... Оп. Добре, тук е някакъв... Кажи им хомето, което ти подарих. Да, елате. Да видите къде щяхме да живеем с Explosive Unicorn, ако нима беше... Да, вземем. По-скоро ти разби сърцето, лъжец. Аз, да, аз какво... Лъжец. Она ма заряза, мене му обидиха. Ти не го разбирам. Криси, кажи... Лъжец си! Не беше Ти ли разби така? сърцето. Ти си най-добрата и приятелка, кажи, не беше ли Твоята така? хубава прическа. Мъкни ме. Не беше ли така? А? Имай си прическата, я качила в описанието. Да, съжалявам. Окей, Ти къде живееш, бе, Цункет? Къде живееш? Аз живея тука. Да, той живе. Еле! Той живе. Добре, а сега всички Той е живеят. моята къща, защото то стъпанар ми взе холма. Влизайте, Не бе, влизайте. аз ще оправя. Аз ще оправя, спокойно. Ай, вътре. Добре. Да се съберем Той вътре. е моята Да къщичка. се съберем Как вътре. ще оправя? Хора, Аз оправям. да се съберем вътре за групово селфи. Ей, сега чай, че оправям. Само О, я махнете монстрите да легнем да спинкаме. Мама ти бе, как оставих отворено като такова? Айде, лека нощ. Как ще оправям? Чак. То прави стриптиз. То прави стриптиз. Окей. Не ме интересува. И мятат ми ябълки, бе. Чай, оправям ти къщата, цигнин. Ела, виж. Какво направи сега? Правиха ми хомето, я да видим, да видим. Секси, кой е? Между другото, камерата тук не е включена, защото ме мързи да изключвам. Пък и защото... Не го мързи, просто има грозна ческа. Имам грозна прическа и ме мързи да изключа камерата. Да, Зато и съм я обърнала на една страна. да. Обещавам следващия клип да е без камера. Това да имаш готин хом, ма чакай, тук е много високо. Окей, влезайте тук. Тук вътре, за нашото групово селфи. И не забравяйте да затворите след вас, все пак не сте пещерняци. Вот ли го. Пет, айде. Тук е лаче. Те с двамата легнаха. Нищо, ние ще да се снимаме. Айде, ставайте. Да, довага. Ставай, Джанкет. Гледай към... Там къде да гледам. Ело! Къде бе? На къде? Чай сега. Виж, на къде гледам. То ще гледаме към тавана. Тъй. Чакай да е по... Защото там е камерата, защото там е камерата. Гледаме къде те дърта.